Здравейте! В момента ще покажа какви настройки може да правите на страниците. Всички тези настройки стават от ето този бутон Фунии. След като влезем, тук ни изписват самите страници и тяхната последователност. За да добавим нова страница, идваме тук долу и натискаме да се добави нова стъпка и избираме нова страница. Може да изберем някой от готовите темплейти или да изберем празна страница, като трябва да му зададем някакво име, примерно магазин. Също така от тук може да променим и разширението на самата страница, както и заглавието, което ще излиза горе в таба. И даваме добави. Така, други настройки, които може да правим е да разместваме последователността. От тези 6 точки просто хващаме и преместваме самата стъпка. Както може да фаним от тук, преместим горе, първата да слезе по-надолу, както ви харесва. Ако трябва да изтриете някаква страница, става от зъбното колело срещу самата страница. Натискаме го. От тук допълнително може да влизаме в настройки. Ако искате да изтриете, просто натиснете Delete и потвърждаваме. Ако искаме да променим името на самата страница, влизаме в зъбното колело и от настройки, от тук може да променим самото име, разширение и какво ще пише в самия таб. Ако има създаден вече upsell, нека да направим един примерен. Самия upsell може да правите промени, също като натиснете зъбното колело. Ако влезем в настройки, може да му променим самото име. Или ако не ви трябва, може да се изтрие.